Хора, вие сте с епичното приключение на VDJ част 2. 3 дни ми отне да си проверя и намерих нови приятели, Металико и Стиви. Те са добре бронирани и сега се помагам. Аз особено. Абе, я да се питаме. Сега да се качим горе, да излезем на чист въздух, че тук май ви влияе зле. Аз имам мече на Били. Браво. Който е. Здрасти, Джейк. Да. Там има къмпинг. О, къмп! Това е кораб. Къмпинг отпален Да проверим. Бързо да слезем преди да Преди е станало нещо на хорицата. Аз май видях някакъв айсберг. Може да е заледено зомби. Може би, ама не знаеш. Аре, надолу! Надолу! А няма да ми стане нищо. Зомби! О, айсберг с заледено зомби. О, С заледен бизнесмен. омага. И да, то така Мене е. ме нападна зомби. Идвам. Не, аз го убих спокойно. Идвай бързо. Лагерът. Повече. Ето ме. Къде си, бе? Дяволите да те взема. Ето. Да. Аз имам пържоли. О, доста ютен къмпинг. Да. Да. Тук има кораб. Кораб. Нека да отидем до И там. лодки. Сигурно има. Доста. Тук има... Тук има пожар. По дяволите! Ох, паднах долу. Карта! Хора, карта намерихме. Аз намерих честове. Някой, може ли някой да имате ли стълби? Тези честове имат доста пари. И Може ли стълби имате ли? Би трябвало да има адска стълби. звезда. Аз потушавам. Някой стълби да ми даде, може ли? Чакай, ето. Какво ще ми даваш? Чакай, Чакай. Честовете може да има. Как? Май. Да, има. Не. Как няма? Няма. Аз в честовете хора намерих. Фин. Ето ти карта. Хубаво. Аз намерих доста пари, Ей, Стив, дай Чакай, картата. ето. Бързо. намерих доста пари и адска звезда и емералд в честове. Чакайте, тази карта има голям червен хикс на нея. Може ли да видя? Да, разбира се. И много пари. Охо, 64 долара. Ингата. Аз ще я взема. Тя е Ето за ти мен. 30, ето ти парички. Да се върнем на лагер. Да, може да е. Този Айсберга, да щупим айсберга. това зомби ще е малко така агресивно. Да не действа. Да не чупим айсберга. Това зомби може да е красиво. Бизнес. Да го видим. Къде е Джейк? Джейк, би трябвало да се хъпа до теб. Той може да се е запалил. Зомбито... Убихме го. Да. Добре. Той хикс, не знаем къде сме, защото има голяма гора. Вземем лодките. и трябва Взем намерим- трите лодки, които са разположени доста странно. Да, трябва да намерим Джейк. Може би е в къщата ти. Да отидем да проверим. Да, Джейк е в къщата. Да. Той беше след мене. Не знам. Не Плуваше се е с мене запалил. до кораба и повече не го видях. Горкичкия Джейк. Може да се е запали. Но за всеки случай той може и да е под водата. Да. 15%. Ами, Десо бе. течение. Не течение, пламъците. Корабът е потушен. Добре, да продължаваме. Наполовина. Боже, да се умитаме. Да се умитаме преди това място. И да си сложим паричките в честовете. Да. Ох. Главно това. Но какво ли има на този хикс? Нещо доста интересно. Що бе хикс и голям? Има доста. тортената ера. Там пайовата ера объркат се. Пайове торти. Да. Само да не ни изкочи друга идиотщина. Спокойно имам Хора, къде мече е на Боба? Били. А къде е Хома? Което. Кажете. Аз не го намерих. О, Аз съм при една тортена ера. Да, виждам никнейм. Да. Паднах от 100 метра. Нищо. Да, ти като си Аз съм си купил армора от съска гъска. с гъска.
Наистина има такова. Знам. Си армор от хъска и... Да. И цяла минута мълчание за Джейк. Който, както изглежда... Който май е на горния етаж. Да, наистина. Не на горния етаж. На най-горния. Не. Аз ще проверя. Да видим на терасата. Не. На тераса го няма. Джейк, горкички. Да, Или наистина. е във водата, или вече се е запалил и умрял. Горкия Джей. Нищо, сигурно ще се прибере. Да. Сигурно се изгуби. Той често се губи. Ще се Да. прибере по някое време. Да. Сега да искате ли да поиграем малко? Жегом се. Минута мълчание. Минутата мина. Добре. Довиждане, хора! Абонирайте се и лайкайте. Сабскрайбвайте. Чакайте края и това е от нас.